Вчера ми се обажда една жена и ми казва: от месеци имам хемороиди, понякога кървят, пия лекарства, добре съм. Спрали лекарствата, пак започват. Вече не издържам. И това, за съжаление, е много често срещан проблем. Какво са хемороидите и защо се връщат? Първо, хемороидите са разширени венозни съдове в областта на правото черво. Много хора ги третират само като симптоми, с хапчета и с мазила, които временно облегчават, но не решават причината. И затова се получава познатият сценарий. Докато пиеш лекарства си добре, спреш ли лекарствата и проблемът отново се връща. Кога хемороидите обаче стават наистина сериозни и опасни? Хемороидите не бива да се подценяват, особено ако. Приятели, това го запомнете, защото е супер важно. Има кървене и то тъмна кръв в края на изпражненията и по салфетката. Тогава ви препоръчвам колоноскопия задължително. Когато болката се засилва, когато има парене, сърбеж и възпаление, когато проблемът продължава месеци, в такива случаи задължително трябва да се вземат мерки. Защото хроничното възпаление може да доведе до много сериозни усложнения, за които абсолютно никой не говори. Защо принципно много хора търсят билково решение? Забелязвам, че все повече хора се обръщат към билките, защото търсят нещо по-щадящо, което може да се използва за по-дълго време и което наистина да помогне вените, както отвътре, така и отвън, да се приберат. При хемороиди принципно е много важно да се повлияе както възпалението, така да се подобри кръвообращението и да се премахне венозният застой. Затова аз ви препоръчвам естествена подкрепа. В такива случаи често се използват билкови продукти, като ето този натурален билков мехлем, който искам да ви кажа, че е прекрасен и се използва за хемороиди, както вътрешни, така и външни, и създава изключително голяма подкрепа. Така и тинктура Венигрин, която е за подкрепа отвътре. Този пакет се казва билков пакет Венигрин. Билките по принцип не действат като обезболяващо за един ден, но при постоянство